Mercedes CLS Shooting Brake. Комбито, което никога не трябваше да съществува, но някой в Щутгарт настоя, за което сме много благодарни. Има коли, които изглеждат по-добре на снимка, отколкото на живо. А има и коли, при които снимката никога няма да е достатъчно. Тази е от втората категория. 4 врати, 5 места и линия на покрива, заради която дизайнерите на Астън Мартин тайно плачат нощем. Тя е дълга, тя е ниска, тя е точно толкова нагла, колкото трябва да бъде. Завиващи светлини, защото очевидно не е достатъчно да осветиш само пътя пред теб, а трябва и завоя. Електрическият багажник е за хора, чиито ръце са заети с по-важни неща. А вътре е точно там, където тази кола те печели изцяло. Въздушно окачване, Distronic Plus, динамичните седалки с надуване, които се адаптират по теб по време на завой. Имаме подгрев и обдухване, 3-зонов климатроник, подгрев отзад и Harman Kardon аудиосистема. Под капака имаме 3 литра дизел, който е уверен, спокоен и сравнително икономичен. 265 конски сили с огромна турбина. Тих извън магистралата и много убедителен на нея. Колата е внесена от Евротоп Auto за наш клиент. Закупихме от аукцион с пълна сервизна история в Мерцедес на 132 000 км. Цената, на която купихме колата, беше 37 000 лева. Кажете какво мислите за този автомобил. Оставете по едно мнение долу в коментарите, а ако си търсите кола в момента, може да погледнете eurotop.bg, където качихме и нашите нови пакети.